Здравейте! 2023. Каква година само, а? Интересно място е нашия свят. Уж е пълен с различия, но като се замислиш, всички сме толкова еднакви. Всички усещаме как постепенно в последните години се промени представата ни за време. Счупен ли е този часовник? Верен ли е? Колко е часът? А кой ден сме? А коя година? Странно нещо е времето. Казват, че отдалечавайки се от Слънцето, дните стават по-дълги. Така че на Меркурий един ден има 1400 часа, а на Венера денят всъщност е 243 земни дни. Питате се защо? Защото тази планета се върти наобратно. Интерстелър някакъв, братлет, мислите си вие. Изпълно право. Време е да се върнем в реалността. Живеем в забързан и сложен за обяснение свят. Този с кинтите стана по-важен от този с дипломат, а доброто възпитание от добродетел стана слабост пред агресивността. А и много образовани възрастни се оказаха със стръвна и агресивна природа, неспособна да изпитва емпатия към човешката болка. Мисля си, че скролването е вредно за нашето здраве. В 15-секундна форма всякакви типове изкачат от устройството. Кое е това животно? Пиши това с трите букви на стената и да бегаш, бат. На този фон социалните мрежи продължават и ще продължават да са място за споделяне на емоции, подхранване на егото, магистрала за информация и за дезинформация. Те са създадени от хората и нищо човешко не им е чуждо. А на магистралата някой пак примигва в лява лента. Патриот с диагоналка, татуирал си цитат, който самият той не разбира. Бърза да е първи на слънчак. Той е в играта. А играта спира, като се чупи предницата на Баварецо, дето в Германия са забравили, че го има. Защото не всичко зависи от хора, които дори не знаят, че съществуваш. Не дишат хели от балон като абитуриент върху врата на кола. Няма го и Бербатов да им се скара. Утре мислера си купа това, онова. Бате, запазил съм. Какво си запазил? Я донеси още една пържола от българските. Колко хубаво се комбинира шкембе и чесън. Пиянството на един футболен народ приключваше бавно, болезнено и като силен махмурлук оставаше лошия вкус от нещо безвъзвратно отминало. Кулминацията от изтрезняването приключи на 17 ноември, точно 30 години след победата над Франция и ден след мача срещу Унгария. Символика, която идва да ни покаже, че успех без труд и победа без професионален подход е мисия невъзможна. Но все пак е важно как един спортист преминава финала и как ще бъде запомнен. Да мълчим, защото ще стане по-зле. Да мълчим, за да не разсърдим някого. Уж стабилността е голямото общо модерно самозаробване. Да си мълчим, за да не си развалим комфорта, колкото и дискомфортен да е той. Не можем да кажем, че този свят е грозен. В никакъв случай. Защото във всяка младост има красота и във всяко детство има очарование. Но със сигурност това, което всички усещаме, е, че този свят е доста по-бърз и все по-безпаметен. Имаме огромен проблем с паметта. Няма ли памет? Отново на преден план излиза стари митове от минали години, които като в кръг ни завъртат в колелото на историята, за да повтаряме отново и отново едни и същи исторически грешки. Затънали в мъглата на социалните мрежи, наблюдавайки събитията с едно око, слушайки с едно ухо и обяснявайки си ги с половин мозък, е невероятно как човечеството е склонно да повтаря едни и същи грешки на фона на уж технологична еволюция. В днешния свят събитията от преди 5 години изглеждат като събития от предишна епоха. Търсачката в Google вече е ретро. Навън грее слънце, нищо, че е зима. Зелено е. Нищо, че вече тротуар заради камионите, които строят новата сграда отсреща, вече няма. След работа излизаш в онова готино заведение с тихата музика. А ти се усмихваш. Рязко се различаваш от средата, брато. Трябва да сме тъжни и издухани, да плюваме всичко и всички. Да мразим дори и съседите. Не само в блока или в селото, а и чисто географски. Чакай, бе. Защо да мразим? Защото нещо се обърка в живота ми, братле. Мрази
за да те видят. Ама никой не те вижда. То с омраза не става. Неприятните в компанията всеки ги избягва. Пинат 2 ръки и стават големи мъже. Изкървяса ли очи, палиш лампата, осъзнавайки, че си във все същата стая, на същия апартамент, на старата улица. Седиш си у дома, вечеряш, гледаш по новините за поредното безумие на Централен градски булевард, а през отворения прозорец долита рев от мотор или кола от поредната гонка. И в този момент си казваш, за какво изобщо ми говорят тези хора? Сутрин отваряш фейса, за да видиш как политици броят лайкове, редом до обичайните дози пропаганда, възхваляваща миналото като път към бъдещето. Достатъчно е някой да напише нещо във Фейсбук, за да събуди емоциите ни, да си поиграе с тях и да насочи мисленето ни в една или в друга посока. Гневът е свързан с настоящето и бъдещето, защото те са неясни и трудни за възприемане. Замислете се за вашия личен гняв. Гневиш се, гневиш се, гневиш се. И насочваш този гняв не към това, което можеш да промениш, а срещу нещо, което влиза в ролята на събирателен образ на всички извори на твоя гняв. А за да е щастлив, на един човек му трябва много малко. Трябва му основно вяра, че утрешният ден ще е по-добър от днешния. Всяка вяра минава през разбиране и осъзнаване. Всяко разбиране и осъзнаване минава през учене. Учете се от добрите, но винаги и от лошите примери, защото те ти показват какъв не трябва да бъдеш. Както е казал свети Августин, убедих се, че трябва повече да се доверявам на тези, които учат, а не на тези, които заповядват. Като в машина на времето сме. По радиото се чува, вдигни очи, виж този свят и следите в небето. Пътниците намаляват, но поне пилот има. Носталгията, освен с младостта, е свързана с миналото, а миналото е ясно и лесно обяснимо. Така и в края на една година. Поглеждаш назад и казваш, това се случи вчера. А вчера, независимо дали визираме цяла година, един месец, едно събитие или един ден, винаги носи поуки. Но както пише Ноа Харари в Сапиенс, когато говорим за минали събития, пътят между настоящето и миналото е един, а когато гледаме към бъдещето, има хиляди разклонения и пътеки. Когато това се случва, има опасност миналото да се завърне в съвременна форма, за да ни предаде ненаучените си уроци. Ще продължим да се вълнуваме, когато сме заедно, ще се смеем, ще се забавляваме, ще се ядосваме и ще страдаме, ще се грижим за близките и децата си. Изкачването продължава. Ако трябва, ще спираме да си поемем дъх, ще се радваме на пътя. Защото няма нищо по-интересно от пътуването. Не е лесно, но е вълнуващо. То е живот. Нашият. Има 2 големи въпроса, на които от древни времена хората търсят логичен отговор. Тези 2 въпроса са майката и бащата на всички останали въпроси в света. Първият въпрос – какво има там горе? И вторият въпрос – какво се случва след като умрем? Амос Ос казва – какво е ад? Какво е рай? Нали всичко е само вътре в нас, в нашия дом? И адът и раят могат да се намерят във всяка стая. Ето така. Мъничко гняв, човек за човека е ад. Малко милост, малко щедрост и човек за човека е рай. Ще ви отговоря с този цитат от Малкия принц, който е вечен. Къде са хората? Хората ли? Видях ги преди години, но човек никога не знае къде да ги открие. Вятърът ги носи. Накъдето и да ни отнесе вятъра, не забравяйте, че има неща, които просто не са правилни. Не се страхувайте да стоите срещу вятъра, защото рано или късно той винаги утихва.